Колко ще струва да си построите къща? Това е въпрос почти за $1 милион. Остани до края на това видео и ще разбереш. Често ми го задават този въпрос. Но това е все едно да питате колко ще струва един компютър. Ами, какви са параметрите? Модел, компоненти, конфигурация. И при къщите нещата са сходни. Значение има локацията на обекта, достъпността, терена, почвата, денивелацията, големината на имота. Да, защото ако имотът е много малък, ще е голяма вратня. Разбира се, също има значение и какви материали са вложени. Колко е желязото по проект, сложността на покрива, да речем, всякакви там архитектурни сгъзици и така нататък и така нататък. Затова на този въпрос аз отговарям така. Къща до ключ за София и София област с нормални, стандартни материали излиза най-малко 1000 евро на квадрат. Това е без кич и без излишен лукс. И то при положение, разбира се, че вече разполагате с имота. А за тези, които смятат, че 1000 евро са много на квадрат, колко аджеба струва един апартамент в Младост? 2025 година, ново строителство. Ами колко? Над 2000 евро. И то на шпаковка е, извиняйте, на мазилка и за маска. Значи имат още много работа по него. За премиум кварталите там пък въобще да не говорим. Така че, както виждате, разликата не е в проценти. Разликата е в пъти.